Бояна Димитрова от фирма AgroLand спечели 50-грамово златно килче с проба 999,9. Нейното име беше изтеглено в томбола, с която се осъществи финалния етап от играта в търсене на съкровище с Косат Семанс. Здравейте, аз съм Божана Дантева и съм управител на Косат Семанс България. Днес сме на гости в град Дулово в фирма AgroLand при Бояна Димитрова. Тук сме, за да й връчим това килче злато, награда в търсене на съкровището с Косат Семанс. Бояна, ти спечели това килче злато, участва в програмата на Косат Семанс и с огромно удоволствие бих искала да ти го подаря. Благодаря много. За нас е истинско удоволствие да имаме партньори като вас. Работим и се забавляваме заедно. Надявам се и вие да се чувствате добре в нашата компания и да бъдем полезни с нашите съвети на полето. Голямо удоволствие за мен да работим с вас, също така да се забавляваме на вашите прекрасни екскурзии, които организирате, да работим и да споделяме успехите си заедно за напред. Чудесно! Аз ти желая винаги късмета да те съпровожда и в личен и професионален аспект цял живот. Благодаря! В томболата бяха включени имената на всички земеделски производители, които през 2016 година са засели над 3000 декара с селекцията на Косат. Независимо от културите, които са използвали, в този списък бяха и имената на клиенти на компанията, които имат по-малко площи, но в преобладаващата част присъства селекцията на Косат. Всички останали участници в играта, независимо от площите, които са засели с Косат, участваха в томболата за другите златни награди по златени класове.